Три поколения научени да градят. Три поколения строители. Три поколения приемственост и развитие. Предизвикателствата ни калиха, трудностите ни научиха, успеха ни сплоти. Едно семейство, което устоя на изпитанията. Днес сме строителна компания с сериозен актив и с лекота успяваме да задоволим и най-взисквателния клиент. Казвам се Дени Щерев и съм собственик на строителна компания Проект Строи ЕООД. Предлагаме цялостни решения в строителството от събаряне и изчистване до проектиране и изграждане на жилищни сгради, офиси и търговски площи. Постигаме заложените ни цели независимо от мащаба на проекта. И малкият клиент и големият инвеститор получават безкомпромисно качество и коректност. За нашите колеги и партньори отдаваме под наем строителна техника и инвентар при изключително добри условия. Разполагаме с кулкрамове, валяци, багери, челни товарачи, камиони, метални разпъващи се подпори, фасадни скелета, различни типове кофражи и строителни фургони. Имаме машини за всякакъв вид строителство. Трамбовки, виброплочи, фугорези, картачи. Можем да предложим транспортни услуги с товарни камиони, самосвали, бусове и други. Но на първо място винаги са хората. Мотивирани, способни, методични, квалифициран персонал с дългогодишен опит в строителния бранш, моето второ семейство. Хората, които ми дават увереност в успеха. Ако и вие решите да ни се доверите, свържете се с нас. Ние ще се погрижим мечтаният дом или офис да стане реалност. Проект Строи. Вашата мечта е мисия за нас.